Тръмп навлезе в Белия дом, нищо няма да е ясно при васалите в Европа, включително България. Ако има мнозинство, ще е нестабилно и позорно, както и правителството, е неговото мнение. Добър ден на следващия ни слушател. Добър ден. Слушаме ви. Каква дръжка има? Ами да ви кажа, И от другата страна. вероятно ситуацията имаше на времето един Мирча Кришан. С краставицата ли? Комик, който каквото и да го питаш, казва, краставицата съдържа 99% вода. И ние горе-долу сме така. Гешев е най-опасният. Бойко е най-опасният. Сега пък Пеевски. Някой предлага. Повечето... Припознавайки го, да изпиташ емпатия към него. Разбира. Feeling like I'm love blind, taking over.